каква е новата надежда за болните от това тежко заболяване, то да се превърне в хронично? Това тежко заболяване може да бъде и излекувано успешно, можем да дадем по-добър шанс и по-дълъг живот и качествен живот на нашите пациенти. И това можем да го видим и от самите представения, които и доклади, които се провеждат и в момента текат по време на 8-я национален конгрес по онкология. Снощи ние се запознахме къде сме ние, какво става с рака в България и в света и какво трябва да направим, и че разковничето за по-ранната диагностика и по-доброто лечение, това е профилактиката. Какво точно е необходимо в български условия? Къде да се вложат средства, финансови средства? Очевидно за това става дума. В профилактиката, най-вече в апаратурата, какво за нас е най-належащо? Въпросът е не само в средствата и в техния размер. Въпросът е в тяхното правилно и точно финансиране. Там, на онези места, където хората ще могат да имат по-бърз достъп, високо квалифицирана диагностика и лечение и проследяване. Това е изключително важно. И къде наистина трябва да се инвестира? На първо място, да, в профилактиката. И час по-скоро да се въведе организирана скринингова програма при рака на гърдата, рака на маточната шийка, рака на дебелото и право черво, локализации, които са доказали значително и имат вече намаление на показателите за заболяемост и смъртност в световен мащаб. Ние го видяхме тук представено на конгреса в резултат на профилактиката. Другото място, където трябва да се инвестира, това е в съвременна и модерна диагностична апаратура. Тя трябва да се инвестира точно в тези места и в тези центрове, където пациентите да имат достъп до нея съответно в цялата страна. Но и тези лечебни заведения, които отговарят на определените критерии, да провеждат такова лечение и да имат контакт с онкологично болните. Следващото, което е много важно, да имаме възможност да получаваме лекарства достатъчно на брой и лекарства, които да бъдат прилагани на нашите пациенти. Един много добър шанс, това са клиничните изпитвания. Ние виждаме тук даже резултатите, които се представят от мултицентрични клинични изпитвания, които показват, че това е една възможност първо пациента да получи лекарства, които са много скъпи, които все още ги няма на пазара, и това е един лъч надежда за пациента и за по-добър живот и качество на живот. Другото, на което трябва да обърнем внимание, пък е качеството на живот, проследяването и качество на живот на пациентите. Да имаме възможност да извършваме необходимите изследвания на пациента през определен период от време, както се изисква според стандартите за лечение на и проследяване на онкологично болните, и да можем своевременно да хващаме някакви изменения в организма или рецидиви на заболяването и те да бъдат третирани своевременно и адекватно. И ако се върнем малко на стъпка номер едно, т.е. профилактиката, скрининга, по вашата преценка, каква е основната пречка? Чисто организационна или само финансова, да може да се задвижи механизма на този скрининг за няколко вида поне от онкологичните заболявания? Не бих казала, че е чисто финансова. Не е въпрос само на финанси. Не знам защо, но ние някакси много мудно, бавно, тежко, тромаво предвижваме нещата. Скрининга, метод, който е абсолютно доказал своята ефективност навсякъде, в развитите страни, в Европа, в Съединените щати, в Азия, навсякъде, където искате. Защо ще го бавим? Защо нещата се протакат? В момента имаме едно чудесна възможност за усвояване на средства от Европейския съюз във връзка с скрининга, програмата Спри и се прегледай. Топката у кого е? Топката, и аз не мога да ви кажа, топката е в нашата система за
недобра организираност на нещата. Просто прекалено много се бавим, може би неточните хора на точното място трябва да проведат съответните процедури. Не мога да ви кажа, беше създаден един консултативен съвет към Министерство на здравеопазването, именно във връзка с този проект Спри и се прегледай, който е от водещите специалисти в областта на скрининга. Те казаха своето мнение и пак някъде запецнаха там нещата. Да, то от тогава мина година, Майл, как беше създадена тази комисия, да. Но ние всъщност няма защо да споменаваме само другите страни и чуждия опит, защото България също имаше в миналото отличен опит с скринингови програми. Аз, между другото, да ви кажа, доста съм чела в областта на скрининга и профилактиката и не знам дали има друга страна в света, която да е въвела скрининг и да се е отказала от него. Може би ние сме пионери в тази област, за съжаление, но сега, просто сега имаме шанс това да го направим. Имаме специалистите, имаме знанията, имаме парите, имаме възможността, просто трябва да се случи. Благодаря ви. И аз благодаря.